Петър Касабов, здравей! Благодаря ти, че дойде. Много се радвам, че ми гостуваш. Всеки път иначе ти правя много солидна визитка и интродукция. Мисля, че хората много добре те познават, така че е излишно. Благодаря ти, че дойде. Благодаря ти и аз за поканата. Чувствам се много добре тук при теб, когато и да е било, когато да сме говорили, когато да сме взимали интервюта. Винаги съм се чувствал като у дома си и мисля и се радвам, че продължаваме да работиме заедно и да мислиме в една посока, която е успеха на българските бойни спортове. Благодаря ти. До голяма степен ролята и заслугата е ваша, почти изцяло. Защото ако някой иска да работи заедно с медиите, те никога не биха имали нищо против. През годините имаше различни хора, не говоря за борбата, а като цяло бойните спортове, които си създаваха една тяхна си граница, едно ограничение, което после излизаш, че медиите са виновни. Не е вярно. Ето виж, ти си винаги си била окей с мен за абсолютно всичко, за което съм ти благодарен. И съответно се получава симбиоза и между медиите и борбата, така както е, да речем, във вашия отбор. Не на същото ниво, но защо пък да не сме си полезни? Никой не печели от това, че някой решава да направи дистанция и да не общува. И самия той след време се осъзнае, че губи. Така че аз ти благодаря, не ти да ми благодариш на мен. Ти си един от нашите треньори, които винаги са били открити, винаги са били отворени за интервюта. Няма днес не мога, утре не мога, днеска ме боли глава, после тренирахме, нали, нещо съм си ударил пръста, не мога да дойда. Винаги си бил на линия. Съответно и медиите са окей винаги. Ами, не съм много сигурен в цялото това нещо, защото до някаква степен усещам, че не е точно така интереса към нашия спорт. Изобщо като националните медии. До някаква степен се подценява труда на момичетата и не само. И не само техния, и нашия труд. Попитах нещо, Мими, тогава, щом така по този начин подаваш репликата, ще попитам и теб. Защо се случва така, че преди голям успех, преди да дойде златото, преди да дойде, има едно мълчание, има време, вниманието е насочено в различен посока към други спортове и за не спечелите злата медал. Сега, не се изтъквам, не се, но ми звъни телефон и ми казват, може ли да ми дадеш номера на Мими или може ли да ми дадеш номера на Меги? Добре де, а вие защо го нямате? Те са национални състезателки и вие се интересувате от този спорт. Не може да се интересуваш само когато има успехи. И не може когато няма, както беше на онова първенство малко по-слабо, което се получи, не може тогава веднага да излизаш с предложение, заличаваме всичко, почваме от начало. С кое? Кой ще дойде? Тогава аз бях много убеден. Ти знаеш, че реагирах много остро, защото едва ли не се повдигна темата ти и баща ми да бъдете сменени и така да дойдат други, да се почне от начало. Нашата любима реплика, нали, в България, да почнем от начало. Кой ще се спечели от това? Само едно мога да кажа аз, че когато почнеш нещо ново да градиш, неминуемо се получават разминавания, неминуемо се получават грешки, защото, как да го кажа и аз, да, винаги съм бил в този отбор, винаги, нали, силна дума, но 10 години съм треньор в националния отбор с всичките тези гарнитури и сега с тези момичета, които са ядрото, които са, как да го кажа, сърцето и душата на този отбор, аз ги познавам от малки. И въпрос на време беше, защото те винаги, във всяка една възраст, са имали своите успехи на европейско и на световно ниво. И когато дойдоха при жените, крайно време, след като ти си печелил в по-долните възрасти, да имаш успехи и в на най-високото ниво при жените. Което показва, че те са истински професионалистки, че знаем какво правим. Този отбор, този състав, който имаме, този колектив, който сме изградили, казвам, треньор, състезател и с помощта на федерация, която ни дава спокойствие, на Министерството на спорта, Министерството на вътрешните работи,
ни помагат много и вярват в нас. Вярват в мен, в Бат Стоян, аз така си му казвам, близнака. Така че една грешка, която се беше допуснала, ние направихме всичко възможно, тя да не се допуска. А иначе искаме само едно спокойствие, не лично за мен, спокойствие за момичетата, говоря, защото аз съм свикнал да работя по този начин. Под напрежение, под екшън трябва да има винаги, за да се случват нещата. Но най-много ме боли това, че подценяват успехите на момичетата. Това ме боли най-много. И се надявам да дойде този момент, в който ще се подобаващо ще се отнесат към техния труд, към техните лишения, към всичко това, което правят, защото да, първо те го правят за себе си, всичко правят за себе си, но не съм видял нито една от тях да, когато успее, да загърби всички останали, семейство, приятели и да каже, аз съм звездата, аз съм извънземната и не ме интересува нищо друго в живота, а винаги, винаги гледат да помагат на семейства, на приятели, с кой с каквото може и кой от каквото има нужда. От какво зависи отношението да се промени? Вие правите всичко възможно, вие не сте... Момичетата са много земни, дори след европейска световна титла. Те не се самозабравят. Това е част от нещата при вас, че винаги оставате здраво стъпили на земята. От какво зависи промяната на това отношение? Явно не е само от успехите, защото вие не спирате да ги постигате. Това е професионализъм. Имаме леки такива отклонения, от време на време се случват, нали, да се главозамаят, но никой не печели от тази работа. Защото аз съм им го казал и от малки още си ги говориме тези неща, че спорта е до време. Нали така? И когато си на върха, когато можеш да даваш всичко от себе си, когато можеш да печелиш, да спечелиш медали, да печелиш уважение, да печелиш известност, сега е момента. Ти си грабнал вълната, противниците почват да те гледат по съвсем друг начин и ако си доста разумен и, как да го кажа, преди всичко умен човек, ти няма да се възгордееш, няма да грабнеш цялата тази слава и да се самозабравиш. Защото при нас е така, всяка година ти трябва да се доказваш. Всяка година ти трябва да се доказваш и на европейско, и на световно първенство. И когато ти си кажеш, тази година ще почина малко, няма да се натоваря толкова, ти губиш. Ти губиш, защото излизаш от ритъм. И хората, които ги е било страх от тебе, противниците, когато те пробват, когато те фанат неподготвен на някое състезание и те надвият, те вече почват да вярват в себе си. Това е психиката на всеки един спортист. И когато ти си го пречупил, му дава шанс той да се върне по-смел и винаги става много трудно пак да се върнеш на познатото ти ниво. Това ли е едно от нещата, което ви държи непрекъснато в оптимална форма? Това, че знаеш, че приключва състезанието, дори да си първи, каквото и да си направи, след това предстои следващото. Значи, това е нашето виждане. Днеска съм първи, чувам химна, празнуваме, събираме се, радваме се, пееме, щастливи сме. Както се казва, всяко чудо за 3 дни. Действаме си по задачите, приключват тия тези 3 дни, една седмица, максимум, отпускаме нещата и забравяме. Това е било вече. Това е било. Това ти остава във визитката. Ти си еди кой си. Но за ако искаш да бъдеш още по-велик, ти трябва да продължиш по същия начин, дори и малко повече. Защото големите спортисти, да, има някой, които са, ти ги причупваш по някакъв начин, гледат те малко по-странно, когато излизат да се борят с тебе, притеснени, но пък има и хора, има спортисти, които искат точно това.
да надвиват големите. Да се и дават мило и драго да могат да надвият един шампион. Не просто противник, а един шампион. Защото излизаш и всеки казва, ето както беше Еди. Той като стана сега тази година европейски шампион за мъже, той фана и надви световни шампиони. Не случайни хора. И какво става тук? Вече в неговото мислене. Той може и да стане шампион, ама да фане да надвие някой. Но когато надвиваш личности, ти вече осъзнаваш кой си, какво си постигнал и какво можеш за в бъдеще. Това е важното, да не допускаш такива моменти, когато някой иска да те надвие, ти да му кажеш спокойно, рано ти е още. Но това става, когато си подготвен. И когато тренираш така и се готвиш, както вие си готвите. Точно така. Това ли е тайната на успеха? Спомням си, че професор Райко Петров, лека му пръст, той ми помагаше за една дипломна работа. И той ми беше казал, Жоро, запомни, трудното е не е да станеш шампион, а да останеш шампион. Защото следващия път хората вече гледат на теб като на шампион. Ти вече си действащия шампион. Тогава вече няма подценяване. Тогава излиза да те смачкат. За да се докажат точно срещу теб, както в случая ти казваш. Така е. Мотивацията е да надвиеш шампиона е уникално. Уникално е. Защото медалисти има много. Вице-шампиони, втори, трети, нали, така стават. Но най-хубавото е да си наотгоре и да чуваш химна. И винаги така съм говорил с момичетата. Така го, когато им е най-трудно по време на тренировки, да ги подсещам за тези моменти. За да може, когато приключи всичко, даже предполагам, не предполагам, сигурен съм, че си ги гледал всички финали на всяко едно от момичетата, когато спечелят първото място, те вече... Тогава вече се освобождават. Освобождават се, но няма това истеричното крещене, защото те са уморени. Уморени, изхабени от цялото това напрежение. И мисля, че са и готови психически да станат шампиони. Това не ги изненадва или не ги... Защото знаят как са работили, знаят какво могат. Ами, пак ще кажа аз малко така... Не обичам да го използвам това, но сега така е момент. Казал съм им още от малки, когато почнахме да работим, викам, много е трудно. Те ми казват, викам, момичета, знам, че е трудно, но аз не ви готвя да ставате републикански шампионки. Тук тренираме и така се натоварваме, защото аз искам да ставате европейски шампионки, световни шампионки. Когато тренирате при мен в тази зала, вие сте длъжни да ставате републикански шампионки. Така че мисленето ви, вижданията за нещата от живота трябва да са горе високо. Европейско, световно, олимпиада. И това не са празни приказки. Сега викам, ще ви е трудно да ми го повярвате, да ми повярвате на думите, които ви казвам, но когато дойдат успехите, тогава ще разберете. Може и да сте забравили тези мои думи, но пък ще дойде време, ще се сетите. За какво става въпрос? Това ли е в основата на успеха ви, че ги започна от много рано, като свои момичета? Те бяха, някои от тях бяха буквално деца все още. Ами те за мен още са си деца. Като техен родител. Това ми беше силата. Това ми е... Не знам силата, силна дума казано. Но аз обичах... Когато ги взема тези момичета, не исках да правя някакъв голям отбор, да събера 20, 30, 40 момичета, въпреки че съм имал тази възможност. Аз исках да имам, да събера отбор, който е 4, 5, 6 момичета, но които знаят какво искат. На тази възраст те не знаят какво искат, още когато дойдоха 15, 16 годишни, но с помощта на техните родители, защото за мен и това е много важно. Треньора, състезателя и родителя. Те трябва да върват ръка за ръка, да имат едно и също виждане. За успеха в моя случай, на момичетата. За успеха на цялата фамилия. За успеха на цялото семейство. И когато ние сме
в един затворен кръг, тримата, тя, родител, аз, и виждаме пътя, в който се върви, нещата се случват. Защото няма как. Винаги има колебания през цялата кариера. Не може всеки само да е забит в спорта, в залата, училището и пак залата. Не става. Винаги има леко понякога разсейване, но когато сме едно цяло с семейството... Имате обща цел. С семейството, с родителите, нещата по-лесно се оправят. Защото имало е случаи, имал съм такива състезателки, аз им се карам, родителите ги подкрепят и нещата не се получават. Те не приемат критиката така. Ами един вид, и не я разбират. Не бяха много съгласни с мене, но пък аз казах, добре, няма проблем, удръпнах се и след няма и 3-4 месеца ми се обади майката и каза, само ти мога да оправиш нещата. Викам, окей, само аз мога, само от тебе, викат, имат респект. Викам, окей, аз мога, но когато аз поисках, ти я защити, така че. И вие сте мислещ отбор. Това прави сериозно впечатление. Когато бях с вас в Русе, имах възможност да го видя. Те са вглъбени и единствената цел е състезанието, схватката. Всичко ги води. Не позволяват никакво разсейване, не позволяват, а те имат възможност да се разконцентрират. Има неща, които могат да ги разконцентрират, но не го правят. Защо? Защото си говорите за дух, за воля, за чест. Говорите си за философски термини. Говорите си на сложна тематика. А не просто излияш моето момиче и, нали, яко, здраво, нали, с хъс, с желание. Да, това е, като го кажеш един път, два пъти, три пъти, то става клише. Не можеш да използваш едно и също клише за всичките състезателки. Ти трябва да знаеш те в какво състояние са ментално, в какво състояние са физически. И подхода към всяка една индивидуално е нещо, което трябва да ви връчат професорски степени за това нещо, защото още повече, когато говорим за жени, всяка от тях не че прави разлика, но те са малко по-емоционални, малко по-реагират, понякога по-остро. Това, че успявате всички да останете толкова силен и спотен колектив, се дължи до голяма степен според мен и на това, че сте мислещ отбор. Какво ще кажа? За всичко това, радвам се, че си го забелязал, радвам се, че си го видял, защото аз съм казал, спорта е до време, а не така, но ние трябва да имаме нещо и на втория етаж. Не може, зарязвам всичко останало и така, не. Ние трябва да се обучаваме, ние трябва да си наблягаме и на учението. На учението, защото, окей, казвам го до време, но пък представяш ли си един успял спортист, с толкова титли и да застане и да пред камерите и да не може да каже две думи. Колко е грозно. Нали? Преди всичко ти трябва, след като си толкова успял спортист, ти трябва да бъдеш личност. Ти трябва да бъдеш човек, ти трябва да бъдеш характер, който да бъде за пример. Е, това вече е виш пилотаж. Тук вече говорим за преминаване на едно съвсем различно ниво. Не просто да си голям шампиона и да си голяма завършена личност. Това вече, не знам, наистина нямам идея как се постига. С годините труд, да, но трябва и от срещната страна да те разбира човека за какво става въпрос. Какво му говориш, какво му казваш. Сядаш и показваш личния пример. Преди всичко личния пример. Не може ти да изискваш нещо от един човек... Което самия ти не го изпълняваш. Когато ти... Как да стане? Как се отрази сега пандемията на... По-скоро на физическата им форма, защото аз знам, че те психически са... Те са... Няма кой да ги бутне. Но това трениране вкъщи с подръчни материали, колко време ви отне след това да коригирате нещата? Да, те са професионалисти на много високо ниво, но все пак имаше ли едно трудно за наваксване, един период, който трябваше да бъде наваксан? Очаквах да бъде много, много зле. След като първия лагер отидохме, натепиха да е много зле, но както си го очаквах това нещо, така пък и по друг начин си, защото за първи път ми се, не само на мен и на тях, ми се отдаде тази възможност да си починеме истински. Да се освободиме от цялото това напрежение. Както казах,
всяка година ние трябва да се доказваме. И то по два пъти. Европейско и световно първенство. Като през цялото това време не излизате от ритъм. Допускаш малко да излезнеш от ритъм и трябва пак да си на 100%. Пак да си. И това ни дойде много добре. Да починем от това, да осъзнаеме вече какво сме постигнали, как сме го постигнали. И следващия момент, първо починахме така малко, оставихме си така дистанция, чувахме се, виждахме се, нали? Но когато почнахме да работим, влезнахме си в социалните там, как се казваше, програмата, няма да я казвам, събирахме се и почвахме да работим. И те знаят, дори не се налагаше нещо да повишавам тон, да такова. Те работеха много, много. Те са изключителни. Казвам го не само защото ти си тук сега на гости, а и защото аз виждам, че в България в последните години вие сте един от най-силните колективи. Както по индивидуално всеки, така и общо като цяло взети. Това нещо е изключително трудно за постигане и най-вече е трудно за задържане. Защото все пак говорим за отделни индивидуалности, ярки индивидуалности. И за да си шампион, трябва все пак да си силна индивидуалност. Вие сте един от най-силните колективи въобще в спорта ни. Благодаря. Благодаря, но пак казвам личния пример. Защото както и аз станах треньор на годината, така можех да се самозабравя. Нали така? Да си кажа, вече съм най-добрият тук тренер в България и мога да си правя каквото си искам и момичетата почвам да ги манипулирам по някакъв начин и те да ми бъдат само стока, която трябва да използвам, колкото това, може повече. Това, че оставате на същото ниво, не се превъзнасяте и не се, това е един от ключовете за успеха, според мен. В момента, в който се превъзнесеш и се самозабравиш, губиш почва под краката си, излизаш още в следващата среща и те смачкват и всичко отива на кино, за съжаление. Това, че не го правите, не го допускате, голям плюс. Кой ти беше от последните години? Кой беше най-хубавия момент, който си спомняш като цяло за колектива? Кой може да кажеш, че ви беше най-ценният момент? Знаеш ли? Знам, че са много. Да, те са прекалено много, но единствено, не единствено, радвам се на това и съм щастлив от това, че каквото обещах на всяко едно от момичетата, то се сбъдна. Не са били някакви празни приказки. Ето това ме прави щастлив, горд, че съм успял да удържа на думата си, която съм им дал. Обещах на първо на Таби. Казах и викам, правил съм те шампионка на девойки, световна шампионка, ще те направя и на жени. Стига с тези втори, трети места. Ще ни бъде трудно, но викам, ти ще успееш и ще го направя. И стана. Тя си повярва. Имаше един момент, в който просто превключи на различна предавка. Явно приказките, разговорите, които сте имали, са подействали, защото на нея единствено липсваше, може би малко повече да си повярва. И тя го направи и се видя какво стана в тая година, в която си повярва. Всичко е, както казах, приказки, да си повярваме, да работиме в един път, да виждаме напред в една и съща посока, но много работа. Страшно много работа. Аз си обясних и тя ме разбра, че за да се случат нашите неща, ние трябва да тренираме по този начин. Тя повярва, трудно и беше, защото дълги години си работил по един начин, в един ритъм. И сега рязко да ти сменят нещата, малко и беше трудничко, но пък мисля, че е щастлива. Говоря, ще продължа и за другите. Ето сега, Меги. Извади рамото, тежка травма, операция, проблеми с възстановяването. Не знаеше къде се намира 9 месеца. 9 месеца, ние трябваше на четвъртия месец ние да сме на тепиха. Седнах и на нея го обясних. Обещах и го.
да работим, да продължаваме да работим. Ще успееме, няма как, както го казах и преди това. След като си успявал на девойки, на кадетки да взимаш, няма как и при жените да не се получи. Радвам се, че Господ така ни помага. Убеден съм, че ни помогна да се възстанови и хоп, и тя е европейска шампионка. Мими същата работа. По едно и също време и двете ми, където са ми пораснали ето така от ма, и двете момичета са с тежки травми. Но, когато се трудят, когато има хора да ни помогнат, защото ако не беше един успял борец да ги вземе под крилото си, да ги заведе на възстановяване, да им се правят физиотерапии, да се грижи за тях, като и храна, и спокойствие, и уважение, и както казах, и възстановяването, и те момичетата се върнаха по-силни от всякога. Може да кажеш кой е, за кой става дума, ако искаш. Ами... Може и да не казваш, ти си преценяваш. Нека да си остане. Той не обича да е... Казвам само, се кажа тогава само, че се радвам, че има такъв човек. И в българската борба нееднократно са доказали хората, че има такива личности, които дори не искат след това да се знае, а го правят. Такъв човек е. Те го знаят. Много хора го познават, знаят за какво става въпрос, но аз съм го казал на него много пъти и той всеки път казва, нищо не съм направил. Хубаво, ти викам, нищо не си направил, аз знам какво си направил за мен, за момичетата и така. Хубаво е да има такива хора, защото в един момент отбора като цяло се нуждае от леко подпомагане. Съвсем леко подпомагане. Вие се радвате на солидна подкрепа и от Министерството, както на спорта, така и на вътрешните работи, както подчерта. Мисля, че като цяло реномето ви е неопетнено, нямате... хората гледат на вас позитивно, което е много ценно също. И за всичко това основната заслуга си е ваша. Ако не бяха успехите, може би щеше да е различна ситуацията. Хубаво е, че си проявил търпение, че момичетата също са проявили търпение, за да може това, което сте говорили през годините, в един момент да започне да се случва. Ще има ли според теб разлика в това, което щеше да е, така както те щяха да сега да се сборят, ако беше Олимпиадата, и това, което ще е след една година? И ако има разлика, на какво би се дължало? Първо, не всяка от тях е взела квотата си, но аз съм уверен, че ще се случи. Но отлагането с една година не е ли прекалено много за един спортист? И да, и не. В нашия случай искам така да продължат нещата по същия начин, сега както стана след европейското. Да се остави спокойствие на отбора, да се остави на спокойствие, да работи, да може тези момичета да усетят, че са обичани и уважавани от хората, които трябва да го показват това нещо. Нека да ги оставате така на спокойствие, да си работят, да могат да покажат това, което искат, а не винаги, защото в нашия случай, в нашия отбор, в нашия колектив, винаги всичко е било на всяка цена. И когато всичко е на всяка цена, ти не можеш да бъдеш себе си. Ти не можеш да дадеш това, което можеш. И в един момент се изхабяваш. Да. Отиваш, почваш да... Вместо да изпитваш удоволствие и радост от успехите, ти ги приемаш за нещо дадено. Дадено се така и... Не можеш да им се зарадваш. Не можеш. Радвам се, че се получи това прекъсване, за да можем да се почувстваме и ние хора, да си починем от цялото това психическо натоварване. Какво включва един ваш ден? Ето сега пак заминавате на лагер. По време на лагер, вие сте малко като в казарма.
Всичко е абсолютно стриктно, до без 15, до и 15, след това сън, след това възстановяване. Какво, колко е оптималното, какъв е оптималният начин на тренировка по време на лагер и колко е различно това с периода преди състезание, непосредствено преди състезание? Всичко е много интересно. Това трябва да се наблюдава, трябва да се записва и за някои може да е като казарма, но момичетата го разбраха, че това е начин на живот. Спорта, твоята подготовка, това е начин на живот. Ти знаеш, трябва да се прибереш еди в стаята си в колко часа. Не винаги можеш да заспиш рано, преумора, всичко, но ти трябва да си бъдеш в легото, отпуснат, спокоен, когато заспиш тогава. Знаеш, трябва да станеш в еди колко си часа. Ставаш. А как ще стане, примерно, ти ако седиш на телефона до 1, до 2 часа, как ще станеш в 7:30, 8 без 15? Ти ще станеш, но няма да си пълноценен. Ще станеш, то е ясно, няма как да не станеш, нали така? Обаче, после знаеш, че имаш тренировка в 10 часа. И почти винаги се работи на 100%. Много рядко се... Темпото се забавя. Кажи, дай нещо от кухнята. По колко пъти на ден тренирате? Какво точно включват тренировките? От време на време пускаш по някое видео, но това не е достатъчно. Само загатваш какво се случва. Ами, какво? Понеделник, сряда, петък тренираме по два пъти. Вторник, четвъртък и събота поведнъж. Това са промени, които аз лично си ги вкарах. С годините на работа, на натрупване на опит, достигнах до този извод, че три тренировки натоварване, половин ден почивка. Три тренировки натоварване, половин ден почивка. И вече в петък, може плана да ми е бил еди какъв си, но аз когато видя, че тези момичета са работили както трябва, променям тренировката. Пускам малко по-лекичко, но пък след това идва събота, още една тренировка, до наваксваме с това, което сме пропуснали. Колко пъти правите въздух, колко пъти правите тежести, колко пъти правите техника в рамките на една седмица? Различно. Ето сега последния път, когато бяхме на Белмекен преди един месец, правихме три пъти в седмицата штанга. Това ми беше другия плюс, където казах, че не сме имали време. Сега поработихме много тежко. Направихме много хубава база, много, много тежки тренировки, много тежки тежести. Не можеш преди да си го позволя, защото много бяха близко състезанията. И сега ми харесаха много момичетата, даже на една от тренировките таби ми се поразсърди малко, че каза: ама аз стигнах само до еди колко си килограма. А не прави сметка, че е направила примерно 150 клякания в една серия. С най-различни. И към таби, моля ти се. Колко повече? Колко повече? Има време. А въздуха? Въздуха... Вие тренирате... Издръжливостта при нас се прави на тепих. Да, вие тренирате много интензивно и тази тренировката за въздух, която е специално само за въздух, понякога, не че няма нужда от нея, но при толкова кратки почивки в другите тренировки, почти се изчерпва необходимостта от нещо подобно. Има пак начин, пак се вижда, нали, аз казвам на тепиха се прави, но доста интересно. Аз и да го обяснявам, малко хора ме разбират. Аз ще си продължавам да си настоявам да ми издадеш нещо, защото за мен малко това хора, е много ценно. Малко хора ме разбират, защото казват, ама сега защо правите това на тепиха, защо работите примерно 20 по 1 минута борба правиме, защо правиме 15 по 2 минути борба, това не е необходимо, не еди какво си. Критици колкото си искат, но аз си знам моето и виждам момичетата как се чувстват. Защо трябва да правиш еди какво си? Защото искам да постигна въздух, искам да постигна издръжливост, искам да ги науча да не се притесняват дори 5 секунди да остават до края. Те да са сигурни, че могат да направят една атака. А няма как, когато ги караш
да правят дълги, монотонни такива тренировки, те понякога забравят да атакуват. И когато после на състезанието ти се наложи няколко пъти да реагираш бързо, ти не си готов за подобна реакция. Да, но това е. И аз винаги съм го казвал на момичетата, вие не сте готови за една борба. Вие сте готови за половин час, през 5 минути, през схватката, свършва схватката, след 5 минути вие сте готови да направите още една схватка. Ма не с някой слаб противник, а с по-силен от този от предния. И това сме го правили, това сме го правили на тренировка и така, че викам, няма кой какво да ви обърка. Това е супер ценно, защото понякога се вижда на състезания как ти излизаш четвърт финал, не говорим на лиза, просто е така някаква борба, излизаш на четвърт финал и ти казват, че след 20 минути трябва да се върнеш за полуфинала. Какво ще правиш, ако не си готов? Какво ще правиш? Ще кажеш да изчакат малко. Няма шанс. Никой не те чака. И това е, когато не си подготвен, когато си подготвен кондиционно, физически. При тебе идва и другото. Вече си спокоен и горе. Защото ти знаеш, че си подготвен. Вижда им се в очите. Абсолютно им се вижда в очите, че те не излизат за следващата си среща, след като тук, що са се борили. Те не излизат за следващата среща, нали, пувкайки, изморени и разпускайки. Няма разпускане. Там се вижда един поглед, който гледа само съперника, мисли се през цялото време, слуша се какво говори треньора и това е. Това е професионализма. Ако не достигнеш до това ниво, значи не си професионалист. Значи си нагребена на вълната, опитваш се нещо да правиш, но не си професионалист. А вие го стигнахте този момент и го задминахте много отдавна. И сега вече това е една рутина, която я изпълнявате почти без напрежение. Точно както ти казваш, за да може по време на срещата да си мислиш не... Нямам повече въздух, а да си мислиш, а тя стъпва с левия крак малко по-навън. Значи влизам към левия крак. Това са нещата. Това е. Продължаваш да си гониш целта. Целта е на първото място. Кажи ми за храненето. Това също е много любопитно, защото се забелязва промяна непосредствено преди състезание в начина, по който те изглеждат. Сега си излезе, че си някой тартор и диктатор, нали, който не им позволява да се храни. Мисълта ми беше, идва ли момент, в който намалявате драстично въглехидратите? Или когато трябва да се влиза в определена категория? Намаляват се много неща. Ограничава се храната. Така е. Ограничава се. Ограничава се и водата. Зависи кой какви... каква категория гони. Но ето това е хубавото, което го... Ма то вече сме, как да ти кажа, така израснахме, че те вече почнаха да... Наистина станаха професионалисти. Какво имам на предвид? Не допускат килата им да върват много на висока. Стремат се около, да седат около 2-3, максимум 4 кила, когато са най-освободени над категорията. Защото всичко това не е само до храненето, а и за начина, по който тренираме. Аз затова промених много от нещата в подготовката. Изисквам отдаденост, изисквам работа на високо ниво, на високо темпо и през, да не кажа, 80-90% от годината, те са на много близко ниво до максимума на своята собствена форма. Защото какво се случва? Не можеш ти да работиш на 5-6 кг над категорията и след това да искаш да ги свалиш и да се чувстваш перфектно. И да работиш по същия начин, със същия интензитет, да, и така нататък. Да. Защо го казвам това? Защото нас не ни се налага да сваляме само на европейското и на световното. Нали така? Ние имаме сигурно 10 състезания в годината. Републиканско, международен турнир, ако не си успял да си спечелиш титулярното място в националния отбор, правиш още едно сваляне, преборвания с противник. И когато ти свалиш 10 пъти,
Защото, окей, на турнирите ти пускат 2 кг толеранс, ама ти когато си 6 кг или 5 кг над категорията, ти сваляш 3 кг. 10 пъти ги сваляш тази година, тия 3 кг. И какво правиш? Цялата сила, цялата мускулна маса, която си работил, си правил, тя отива по дяволите. И то в най-неподходящия момент, точно когато си трябва да се бориш. Точно така. И затова това е другото нещо, което успяхме да си договорим с момичетата, да седиме близко до категорията. Намери ли всяка от тях своята категория вече окончателно? Да. И въпреки това ми се струва, че те не биха имали нищо против да се пуснат на малко по-горна, на малко по-долна, точно заради това, което ти казваш, че вие варирате в порядъка на тази категория, която е основната, но те по никакъв начин не ми се струват притеснени, точно защото знаят какво точно трябва да направят, за да влязат в оптимална форма. Най-важното е вярата. И те знаят едно. Когато не знам как съм успял това да им го... това доверие към мен. Не знам как съм успял да го спечеля тяхното доверие. Но пък те знаят, че трябва... Когато кажа нещо, няма нужда да го повтарам. Да повишавам тон или каквото да било. Те просто го правят. Просто го правят и знаят, че Има защо, че има защо да им го казваш. Да, и знаят, че когато го направят и когато дойде важния момент, те ще бъдат добре. И понякога така се доста притеснявам от цялото това доверие, даже бих казал насляпо понякога, как седат и го правят това нещо. Защото случвало се моменти и аз не съм в кондиция. Случвало се моменти, съм изнервен, случвало се моменти, уморен и да не съм чак толкова сигурен или да не съм чак така добре обмислил нещата, които ги карам да правят и се притеснявам дали това прекалено доверие някой път няма да ни изиграе лоша шега. Затова пък сега в последно време работиме по друг начин спрямо тях и се се опитвам от време на време да им даваш инициативата. Не само да им дам инициативата, ами да влизаме в дебати по време на тренировка. Дали са окей, дали не са. Ами, да застане да ми каже така, ти тук за това не си прав, еди, какво си. Не да се стига до караници, нали, говорим за съвсем реални неща, които са... Те са хора, те са личности. Когато видят, че някой път нещо... не съм как трябва и прекалявам с някои неща, да си го кажем. Пък аз ако съм решил, нали, те като застанат срещу мен и ми го кажат защо го правим това нещо, аз сядам и им го обяснявам и те казват да, добре, окей, нямам проблем. Така ми помагат и на мен. Виждаш ли някой от тях да продължи да се развива в тази насока и след време да стане треньор? Има много време още, но... 2006 година аз мислих как ще ставам европейски шампион, как ще ставам световен медалист, как ще чакам Олимпиадата 2008 година, Пекин. А в същото време, един месец преди европейското, дойдоха и ми казаха, ще подмладяваме отбора. Аз бях на 26-7 години в силата си. Ще подмладяваме отбора, ако искаш идвай дали да помагаш на момчетата да се развиват. Отидох една, втора тренировка и реших, че няма как да стане. Те не ме искат, аз да ходя да помагам. И какво се случи? Тогава се борих за Левски. Обадих се и казах, аз приключвам с борбата. Така и така. Обясних им ситуацията, какво са ми казали. И тогава Стоичков, директора, той е заместник директор по спортната част в спортното. Говориха с Александър Том в Батсанде и казаха айде да пробваме треньор да те направим. И аз казах хубаво, нека да ще пробвам, айде. И така стана моята работа. Така че относно момичетата, те сега казват не, това не е моята работа, това не е еди какво си. Но има време за всичко. Ще поработим още известно време, пък аз отдавна така ги ръчкам и казвам,
Едната ще поеме кадетките, другата девойките. Знаеш ли защо те питам? Аз не те питам просто защото това е клиширан някакъв въпрос. А защото няма по-ценно от това един толкова голям шампион да може да се опита да предаде опита си. Защото най-малкото, ако съм аз нов състезател и идва тебе Юсин, аз ще слушам. Ще слушам какво казва. Защото идва тебе Юсин. Защото знам какво е постигнала. Така е. Но често се случва пък и много големи състезатели да не успяват да предадат опита си, да не са за треньори, да не стават за треньори. Или пък слаб състезател, не реализирал се състезател, да стане брилянтен треньор. Може ли, тук си имам едно такова виждане аз, мое, какво бих казал? Защо се получава така понякога? Защото голяма част от успелите състезатели, те са свикнали вниманието да е върху тях, да бъдат дундуркани, да бъдат обгрижвани. И когато трябва те да се погрижат за някой, те не знаят как става това. Те никога не са и знаят само едно. Аз съм го правил това и трябва да стане по този начин. Но не е така. Не е така. И затова това е другото нещо, което се опитвам да го правим с момичетата. С тези момичета, които работят с мен. Няма аз. Има ние. Какво се случва? Ти си световен шампион, ти си европейски шампион, ти си двукратен европейски шампион. Аз вече знам всичко. Не е така. Защото ако не са били тези хора покрай тебе, другите останали, да ти помагат по някакъв начин, за да можеш ти да влезнеш в тази оптимална форма, за да може ти да повярваш, че си това нещо, което си, за да успееш, няма как да стане. И затова се опитвам, няма значение дали си световен, дали си европейски, дали не си никакъв, ти трябва да помагаш, да си помагате една на друга. И когато това, ако имаш в сърцето, в душата, в главата, това е голяма предпоставка, че можеш да станеш и голям треньор. Надявам се не толкова изградените вече състезатели, колкото тези, които те първа навлизат в спорта, да слушат много внимателно, защото в спорта без философията и без разбирането за нещата няма как да се случи. А това, което казваш, не знам, може би някой ден си заслужава да го напишеш и да го има черно на бяло. Замислял ли си се? Защото това са инструкции за успех. Път към това да бъдеш успешен. Не тези някои от лайф коучовете и така нататък, които казват как се успееш в живота, така, пък нищо не са постигнали. Това идва от шампион, който е направил шампиони и ти обяснява какво трябва да направиш, за да бъдеш успешен. Според мен си заслужава това нещо да бъде написано черно на бяло и да го има. Замислил съм се да напиша, но ме е страх. Страх ме е да не бъда до болка искрен и... Не знам. Хората обичат искрени хора. И чисти, и ясни, и откровени личности. Малко в началото се отдръпват и ги понамразват, но после разбират защо са такива. Ако не си искрен и откровен, няма как да стане. Ще остане едно нещо, една горчилка такава, която накрая ще я разкриеш и хората ще си помислят, че ти всъщност през цялото време си бил подправен, изкуствен и така нататък. Така че аз мисля, че това, което ти правиш, начинът по който говориш и това, че казваш нещата, е само плюс. Винаги съм искал да помагам. Но се научих, че какво значи да помагаш? Когато не са те потърсили, трай си там и това е. Така е. Защото искаш да помогнеш на всеки един и накрая направи добро. Или за че изтъкваш себе си. Да. Помогнаха ли ви лагерите в чужбина? Сега сетих да те попитам. Стори ми се, че в Япония ви беше не само полезно, а и страшно забавно, като бяхте там. Това също помага за колектив, за спотяване, за всичко. Ето това е другото много важно нещо. Там, в Япония, треньора е икона. Каквото каже, това е. Другото, уважението при тях е това. Аз и преди съм го казвал.
Отивам аз с моите момичета, все едно аз съм треньора на 5 олимпийски шампионки. А в същото време ние сме никъде. Не бяхме на кой знае на какво ниво. На световно и на тем. Имахме медали. Ти ми каза, че подхода към теб като човек, който участва на олимпийски игри е бил... Аз видях начин, по който ви посрещнаха. То в България може би няма толкова медии, като се връщате. Там бяха и най-вече плаката, който издигнаха на български написан. Това вече беше... Това удари... Страшно е, затова казвам, че когато ние отидеме в чужбина, момичетата разбират какво сме ние, какво сме постигнали и какво сме в очите на хората. Защото, където ти казах, нормално е в борбата, програмата, която беше насякъде, не само за Япония, там това го оставаме, те са настрани, друго нещо. Европа, насякъде се работи 5 тренировки, половин ден почивка, 5 тренировки. Какво имам да напредвид? Понеделник, вторник, 2 тренировки, сряда една до обяд, сутрешна. След обед почиваш, четвъртък, петък, 2 тренировки, събота една. Това беше програмата навсякъде. Почнаха да идват при нас на гости да ни видят какво става. И им беше странно, че тренираме ние по този начин. 2-1, 2-1, 2-1 тренировки. Обаче в последно време отивам в чужбина. И вече е така. Виждам така някакви такива неща, които ми харесват. Защото те обикновено идват, нали, събираме с треньорите, дайде да решиме, да променим, ако не ви харесва по плана, така, така. Ма аз като виждам плана, то викам, няма какво, радвам се и това. Добре сте го измислили. Да, добре сте го измислили. Какво остава до края на годината сега, след като вече нещата започват малко по малко да се нормализират, ако минат състезанията така, както ги планираха и от Световната федерация утвърдиха? Това ли ще бъде фокуса към края на годината, последните 2-3 месеца? Фокусът е декември месец, световното, Белград. Излезнаха дати и това е хубавото, че няма да се налага да летиме до Казахстан, да гониме часови разлики. Пак аз много обичам, особено защото те мисля, че са с един час назад. Това ми е най-любимото. Мога да се наспивам като хората, да бъда спокоен. И ние като, дай Боже, да се случи това нещо, да го овладееме по някакъв начин тази пандемия. И ние като се подготвиме като хората, на спокойствие, да успеем да си извоюваме нашите места. Но, пак казвам, този път няма да бъде всичко на всяка цена. Декември месец, това ще бъде един урок за мен и за тях, за момичетата. След такава почивка да видим какво сме поработили, дали сме сгрешили, дали някой се е поразсеял малко повече, дали е успял да се подготви както трябва, защото ще ни бъде една камбанка, която ще дръне много внимателно. И аз ще бъда много съсредоточен и внимателен да видя какво ще се случи на това световно първенство. Защото февруари месец идва пак европейското. Март месец вече са квалификациите, първата квалификация за световното, за олимпиадата. Така че ще бъда много щастлив да го има това световно първенство, да се случи това световно първенство. Какви са, ти не обичаш такива въпроси, ама какви са ти очакванията за олимпийските игри, ако приемем, че всичките момичета успеят да си спечелят квотите, както го направи Таби? Аз имам една мечта и ще я гона... Докато не стане. Да, но нали, пак казвам, то всичко е божа работа. И това, което го няма в България, искам да се случи. Да се случи. България го нямаме все още. Така че в нас е възможността да го дадеме на България това нещо. Нас, казвам, помощник треньора ми, Стоян Петков, момичетата, които седат, слушат и вярват в мене безрезервно. И аз вярвам в тях. И тази мечта, моя,
те вече знаят. Аз го споделих с тях в едни трудни моменти, когато бяха за тях. Така че мисля, че и се надявам нещата да се случат по този начин. Аз ти го пожелавам не да е по едно, а по три, четири, пет, колкото дойде, защото разбрах какво казваш. Дано да се случат нещата, защото това вече ще бъде, не че сега някой се съмнява, но това бетонира вече. Това разсейва всякакви съмнения. Който и да е имал, каквито и съмнения да е имал, там вече отпадат. Защото стъпиш ли веднъж на Олимпийския връх? Блокирал съм всичко друго. Всякакви други опити за свързване с мене, откъдето и да било. И това ще бъде целта. Пожелавам... Да вървиме нагоре, да станеме най-най. Пожелавам успех на теб и на целия отбор. Вие сте наистина един от най-силните и най-доказани колективи в спорта в България въобще, не само в борбата. И съм сигурен, че успехът ще дойде, защото сте си го заслужили. Благодаря. Надявам се да не съм бил много черноглед. Не, не си. Много критичен. Напротив, всеки много, трябва да казва това, което мисли. Много такъв унил. Ама... Надявам се всичко да е било наред. На мен ми хареса гостуването при тебе. С голямо удоволствие бих гостувал пак отново и да си поприказваме на много по-интересни неща. За мен също ще бъде удоволствие. Другия път вече ще видим. Може да има развитие по твоята мечта. Би ли искал накрая да подкрепиш някого, някоя благотворителна инициатива, каузата на някой човек отделен? Аз обичам да ги правя тези неща. Обичам да подкрепям, но съм научен, или това е моето виждане, това е моето мислене, не обичам да се афишират много нещата. Да, бих подкрепил много, с каквото мога, но да се афишира, еди какво си ще помогна за еди какво си. Може би е грешка от моя страна, че избягвам тези неща, но нека да бъдем по-смирени, да мислиме по-добре за хората. Не е да се притесняваме или да се чудиме на кой какво лошо да направим. Кой каквото лошо го прави, си го прави за себе си. И моето виждане е да подкрепиме хората. Когато можем да помогнем, нека да помогнем. Ако не можем, да не пречиме. Това е важното. Още веднъж ти благодаря. Поздрави на отбора и на семейството. Благодаря и аз.